Знаеш ли кое е най-игнорираното, но най-инженерното подобрение в един 3D принтер? Филтърът. Малко хора обръщат внимание на това, но филтърът в един 3D принтер е критичен елемент за техническото му здраве. По време на печат материалите като ABS, ASA и 5G отделят микрочастици и изпарения. Това не са просто вредни фюмове. Това са реални твърди частици, които влияят на качеството на печата и замърсяват механиката. Инженерното решение е проста физика. Регулиран въздушен поток през филтър, който улавя всички тези частици още в процеса на печат. Така се намалява натрупването върху водачи, лагери и вентилатори, а принтерът поддържа по-висока точност при движение. За човек, който иска прецизност, повторяемост и надежност в дългосрочен план, филтърът не е аксесуар, той е част от системата за качество. Ако ти трябва професионално, инженерно ниво на печат, Памуков 3D е насреща.